Здравейте хора, отдавна не бях снимал с Бали Пали. Аз съм Пролет БГ1. Това е най-хубавата игра. За мен никога няма да прилича на говно. Не се качваме, ми направи Кирка, ти казах, че не ми действат контролите и не може да направя. Направи си ти. Абе, не мога ми действат контролите. Аз какво да направя? Да ми направиш Кирка. Няма. Айде де. Направи си сам. Стига бе, не мога. Ще си с лъка. Не, ти нямаш такъв. Искаш да читна в момента. Не. Ами тогава ми направи Кирка. Не. Мога да тебе не мога да си направя Кирка. Не. Искаш ли да имаме даймонд неща? Искаш ли? Ти следиш ли ме? Да. Трябва да те хвана на насилие. Виждаш ли ме? Да. Зомби! Сега виждаш ли ме? Да. И все още не ме виждаш? Да. Да, само дето не. Виждам те. И къде съм? Ами някъде в някакъв ров. А сега къде съм? Ми излезе, А сега какво правя? скачам и правиш газе. Айде, че огладнах, бе! И аз какво да правя? Да ми направиш Кирка. Аби, не! Ще те убия. Аз първо. Не, ще направя. Направи ми Кирка. Добре. Така ето вижте. Аз ще обера тук нещата за... Где са ми? Ще да правя кил. Абе, не бе, то в замъка е крафтинга. Той... да. Аз тук ще видя къде е пораснала тръстиката. Това да... Ето я тук. Ма няма... тук има едно пораснало. Да си направим хлебченца. И да го засадим пак. О, защо тая тръстика? И тук има пораснало. Също Кога спане. си сложил печка? Не, това не е печка. Нямам такива. Направи пръчки. Така колко? И една кирка. Аз си смея. Добре. И да си направи бечове тези работи. Ама ми дай кирката. Така, както казах, отдавна не бях оцелял с Бали Пали и скоро ще умра. Извинявам, ще пусна малко на Пепе Куел. Трябва да направим тест. За да му... Да, и даже ще си го надпишем с табелка. Ще пусна... От дърво само. И колко дърво ти трябва? Извинявам се, ще пусна малко на Пепе Куел да ми се зареди храната. Не, по-скоро ще умра, ама това ще стане доста далече да се отдава чак. Ей, там има река. Добре, че... Ето ни отново. Зачеста ли? Абе, събирай просто и ще си го направиш. Направи ли ми Кирка? Да. Дай ми я. Ела се вземи. Ти къде си? Гората. Къде е тази гора? Ето там. Чувам зомби постоянно и ми изкарва акъла постоянно. Да, и аз чувам. Ето го! Зомби! Сброня! Ами при мен е от тия, дето не могат да горят през деня. И това от това. При мен е от тези зомбита, дето не могат да... бронята дропна ли тия? Не. Батко. Зомби! Не, това са. Това са от тия зомби. Аз съм отровен. Виж, отдолу идва зомби, което те отрави и не може да гори през деня. Къде? Отрови ме и мен. Ето я. Майка ти насрана си. Да. И те отрови и ме отрови. А мене си ми отровил от другото. Не, същото те отровило. То е същото. Не, аз го убих. Даде, то като те докосне ти се отравяш. Аз го убих, бе. Даде, ма то като те докосне сам. Я гледай да не идва точно. Бързо, беги, къща, че става нож. Беги в замъка, че става нож. Ето съм там. Аз не. И няма да бъда скоро. Аз качвам нали отгоре. Дай ми кирката. Що си? И аз той така. Виж, виждам ти сянката. Да, защото там е сянка. Тук трябва да сложим флако. Ти ли ме удари? Да, ма с ръка. Брадата е силна. Да, добре. Трябва да се качвам тук. Аз само да си направя едно хлебченце. Омага, не мога да направя хлебченце. Да, ти дам кек.
Добре, айде. И да почвам мина. На сутрин. Къде ще бъде тая мина? Е, тук. На тука. Оф, ма тука е пясък. Трябва да ходим чак там в гората, ще ни е мината. А ще пусна на Пефе Коел да не умираме. Не заради Пефе Коел. За Пефе Коел. Пефе Коел сме, няма да умрем. Не, защо? За да направим мина. Ама аз искам да направя чест. И да си сложим нещата и да умрем. Няма нищо. Айде, по-забавно е. Добре, окей, направи чест, аз ще го напиша. Айде, ма ела на горния етаж, че няма нищо. А защо не мога? Как се прави? Направи си дървото, работи си. Трябва ти още. Що бе, би трябвало да имаш. Защото трябва от крафтинга. Да ти си на крафтинга. Не, няма. На това по-му викаш. Точно за един голям ти стик. Лаги качи само, че тук горе. Аз мисля да щупя този торч. То тук ще се остане светло и да го преместа на сянката. Сянката. Да, то вече няма сянка. Проблемът беше просто един торч. Така ли вече ни е светло всичко. По-добре ли ги разпределих? Да. Айде, ела тук отгоре го... Какво ще слагаме в него? Кое? В този чест, да ми пиша. Аз сложа два отделни. Добре. Единия си за тебе, другия си за мен. Ето. И сега да ги надпиша. Ама, в смисъл, може да си влизаме в честовете. Не може. Да, ти, примерно, ако аз няма толкова храна, ти може да вземеш и да ми дадеш. Не може. Може. Не може. Може при положение, че оставиш на мен. Да, добре. Аз трябва предвид, аз ще бърка в твоите, ще бъркаш в мои. Аз къде съм? Често къде имаш? Като клеснеш и то си го надписваш. Вали пливали. Аз ли за да престискам? Така, готово. Написани са. Хора, след малко ще свършваме епизода и ще почваме на същия момент. Вали пали, да, надписани са честовете. Сега, отиваме долу. Долу, отиваме долу, айде. Аз ползи свои нещата. Къде долу, бе, то няма къде. Да правим мина. Найде ма ела на двора, че долу в пясъка не може да се прави мина. Ела на двора на Пефе Коел сме. Айде. Събери, аз ще събера за печка. Хора, препоръчвам ви да си намалите звука на телефоните. Даже от това се чува от намаления телефон. Аз съм си го намалил. Това се чува пак от нейния. Защото аз не съм със слушалки. И аз не съм. Даде. Айде. То няма зомбита. Събери малко... Аз съм го махнал. Събери малко обработено и необработено дърво, за да... Не, ти си събира. Кой ще прави мината? Добре, така виж, ти знаеш. Да, знам, Добре, не съм слушал. айде, добре, аз ще ги събирам. Мами, дай торчове. Нямам. Аз заради това събирам дърво да направим торчове. И трябва да събереш поне 8, да си направим печка и да си изпечем кол и да си направим торчове. 8 камък. Тук има нещо. Не. Нещо. Между другото, доброто е, че тук има пещера и мога ходим да робим. След 2 епизода. Да. Камък ли? Не. Да. Не. Да. Да, камък. Не. Ама ти с кирката ли чупиш? Виж какво е. Ето. Добре, ама ти с кирката ли Не. чупиш? Ето няма да ти го дропне, ако чупиш. Трябва да чупиш с кирката. Не, така ще Тя в честа ли остави? Да. Чакай да видя колко време стана. Само да ти кажа, че вратата ни е отворена. Какво ме интересува? И може да бъде така случайно някой зомби. Аз казах, че съм ги махнал. Добре. Айде сега трябва да направиш печка, аз да ги сложа да се регенерират. Ти къде си? Ето ме пристигна къща. Хора, това ще бъде за първи епизод. Аз бях. Преслахвате от Ритиван.
Ето вижте, аз съм пресла Трите Иванов. Вижте Не ме. си, ти си по-безбеген. Вижте ме, аз съм пресла Ти си Трите. по-безбеген. Ако искаш виж, Валерия, аз съм пресла Трите Иванов. Ти си по-безбеген. Добре, окей. Това беше този клип. Ако не е, чао. Това беше... Чао! Валерио. Не. Пали. Не. И до следващия клип. Чао! Чао!